И здравейте, приятели! Аз съм Бого Петров и както видите в този клип, играем Highest Roller Game. Нека да започваме, хора. Grand Canyon или да... по-малко. Yes, познах. Така. По-малко. О, грешка. Опа. Добре. Защо така се получи? В смисъл... обяснете ми повече за тази игра, защото за първ път я включвам. Моля в коментарите ми обяснете как се играе. Мога да се изтегля дори на телефон. Добре, Крисмас или Златан Ибрахимович? По-малко е Златан Ибрахимович. Как Златан Ибрахимович е повече? Добре, защо винаги трябва винаги се зарежда по толкова? Повече е. Значи аз съм изключително зле на тази игра. Така. Повече. Добре, тук поне познахме. Така. Повече. Yes, познахме. Така. Би трябвало да са повече. Yes, бе, познах. Така, повече. Какво? Толкова малко. Какъв е този колелото, бе, хора? Така. По-малко. Тук това са адски много. Добре. Ще по-малко. Добре, познахме. Повече е. Добре. Като цяло, както вижда, аз съм нужна на тази игра. Искам веднъж да направя повече. 50 цента. Ми да, естествено. По-малко. И добре. Повече. Какво? По-малко. Какъв си ти, бе? What? Добре. Хайст. Нали? Да. Добре. Повече. Значи, в коментарите просто искам да ми напишете. Дали... Искам просто и ви да се включите тази игра и да видите как ще се представите повече. О, не. Тотален нуб. Тотален. Тотален нуб съм на тази игра, хора. Така. PS4. PS4, естествено. Втората световна, естествено. Те са наравно. Повече. Значи, изключително зле съм на тази игра. По-малко. Какво е това число? Мале, видяхте ли колко много имаше това? Мале, повече. Не повече, сега ще трябва да се гърма. Естествено, че е повече. Повече? Добре, бе. По-малко. Тоест, то беше със сигурност. Повече. 1900. Леле. Играта е готина. Може да се забавлявате на нея. Добре, по-малко. Това е изключително гнусно. Повече. По-малко е, окей. И надявам се този клип на тази игра, The Highest Roller Game, да ви е харесал. Ако така можете, палец нагоре. Ако искате много такива клипа, може да се абонирате за мен, Благо Петров. Това беше всичко този клип. Довиждане и бай-бай!